Ти знаеш ли изобщо къде се намираш? А ти? Колко пъти още от детството си сме чували тази реплика? Може би с малко по-строг тон, в опит да ни накарат да разберем къде е мястото ни в йерархията на мини обществото, в което се намираме. А всъщност, знаем ли къде се намираме днес? Предполагам, всеки от нас има някакво разбиране за това място. Той е тук, в този град, от самото му начало, отдалеч преди да има България. Та чак до сега, това е центъра на града, кръстовище на време и на пространство, което от една страна днес и тук е облечено в този купол, някакъв маркер, може би, на нашето време и пространство. От друга страна, под купола, днес сме по средата на тази доста забележителна творба на Красимир Терзиев, между миналото, което е на път да се случи, и бъдещето, което вече е било. И може би за това ще си говорим днес с нашите гости. Какво означава настоящето, какво ни е довело до него, какво ще ни доведете първа до него и как го живеем. Говориш за локацията, само че трябва да си кажем, че се намираме в 21 век, в края на първата му четвърт или вече началото на следващата, във време, в което обществото ни е по-разделено от всякога, по най-различни принципи, във време, в което на километри от нас се води война вече няколко години, в собствен свят, в който живеем със собствени възприятия. Намираме се тук и сега, но всъщност дали знаем какво е тук и сега? Отговора на този въпрос ще търсим в днешния разговор. Днешното събитие се реализира по инициатива на Владая Михайлова, която е вдъхновена от творбата на Красимир Терзиев, която вече споменахме. Той е част от културния календар на Столична община с партньор Музея за история на София. Това е всъщност и първия разговор от серия разговори, в който, както вече стана ясно, ще си говорим за настоящето, а предстоят и разговори за бъдещето и за миналото, защото в крайна сметка те са неразривно свързани. И все пак, може би е време и да ви представим участниците в днешния разговор. Няма да слушате само нас двамата. Започвам с Божидар Емануилов, който е заместник-кмет на район Оборище и дългогодишен граждански активист в областта на гражданското участие, зелените площи, културата и образованието. Виктория Драганова, куратор, създател на пространството за съвременно изкуство Swimming Pool, на платформата 9 слона и на журнала за социална визия. Йордан Жечев, творчески директор в рекламна агенция Guts & Brains DDB, активен гражданин и предприемач. И Мила Минева, социолог, програмен директор на Центъра за либерални стратегии и преподавател в Софийския университет. И все пак да кажем и кои сме ние. Аз съм Виктория Симеонова. От вече 10 години съм част от екипа на Господарите. В последните 3 главен редактор на Господари.com. Обичам да се занимавам с разследваща журналистика, да ровя там, където всички ми казват, че не ми е работа. А от скоро съм и докторант във факултета по журналистика на Софийския университет. Аз съм Жоро Пенчев от екипа на София. И моята история с това място е много свързана с един момент точно тук преди 5 години, когато с този екип и част от него завършихме визията за това къде би могла да бъде София в бъдещето. Всъщност, може би да минем и към частта, в която няма да говорим само за себе си, ами ще говорим за този град чрез нещо, което е малка провокация от хората, с които ще водим разговора. Именно ние ги помолихме да донесат едно парче от мозайката, наречена София, която да сглобим с наша помощ и можем сега вече да им дадем думата и всеки от тях да сподели какво точно си донесе, което за него е символ на града. Първо, благодаря за поканата. Второ, много се чудих какво да донеса. И известно време се чудих дали мога да измъкна едно колче, защото не знам дали забелязвате, но града ни се здобива с все повече и повече колчета.
но после реших, че ще бъда обвинена за някакси вандалски акт. И затова това, което направих, е, че донесох нещо, което си носи от градовете, в които ходя, и то е едно магнитче. И на това магнитче имаме жълти павета и обикновени павета, но всъщност го взех, защото ми се струва, че това е добро начало за мисленето на града. Отдавна градските улици не са с павета. Асфалта преобладава навсякъде, обаче ние продължаваме да мислим носталгично града, и този магнит може би е носталгичен, обаче може би не е. Може би е всъщност коментар за ремонтите и ремонтите на ремонтите и битките на гражданите за пазенето на паветата. Всъщност за това ми е интересно да донеса този магнит, защото града, и това е спецификата на големия, модерния град, че не ни позволява да останем в един разказ. Той непрекъснато произвежда различни разкази и ни кара да търпим тази множественост, включително на разказите, които не ни харесват за този град. Добре, и аз благодаря най-сърдечно за поканата се включва в този разговор. Аз трябва да призная, че така взех сравнително несериозно поканата да взема нещо със себе си. От една страна моята карта за градска мобилност, която аз много обичам, без да правя реклама на каквото и да било. За мен това също така е идеята, че това е един голям град, където може да се стигне до много места, които са доста невероятни, които може би не познаваме, може би познаваме. Свързано и с темата на кварталите, естествено, защото ние се намираме в центъра, но това е една много малка точка от целия град. И донесох още нещо, което са така няколко издания, пак без да правя реклама, но и виж, искам тук списания, които по някакъв начин да вържа този разговор и с настоящето, говори за съвремие, наши съвременици и този разговор, който се води всъщност не само в тези публикации, но и в социални медии, навсякъде, разговор за града, в който всички ние се включваме. Здравейте, благодаря за поканата и аз много се радвам, че съм част от това събитие. Нали за настояще днес ще говорим, няма за минало. Добре. За мен настоящето е дебат и то няма как да протече без миналото и бъдещето в този дебат. Като предмет съм донесъл ясена карта. Картата е на Столична община доброволно формирование за овладяване на бедствия. Това нещо за мен е бъдеще, настояще и започва от миналото. И няма как да проведеме разговора за настоящето, без да има и тези два елемента. Миналото, откъде идваме, как сме развивали, и бъдещето, за което трябва да планираме. Защото ако просто така живеем и това няма да стане, това е от мен за сега. Благодаря ви. Аз съм изключително учуден, че това нещо съществува. Много е хубаво. Здравейте, и аз благодаря и аз за поканата. Аз много при сърце взимам, като се говори за тема за настояще, и съм избрал нещо, с което в момента се занимавам. Нещо като мини книжарница, няма никакво значение. Направихме нещо, което много ни липсва на нас, оглеждайки се в града ни. Само Сол София се сещам, които правят добри сувенири. Вече част от панела ги донесе. Много ми липсва, че нашия град не се гордее със себе си, а и под гордее със себе си имам предвид и не се взима прекалено, малко се взима прекалено на сериозно. И ние като си направихме нещо като наше, мърч на чудесен български, сме направили нещо, което разделя сричките от махала на ма на хай на ла, и като се съберат много, стават ха-ха-ха. И вярвам, че трябва да си се смеем на глупостите и трябва да си произвеждаме достатъчно глупости, на които да се смеем, за да имаме после и сериозни неща, с които да се гордеем. Мила, ти каза за павето като някакъв репер. Първото нещо, което изникна в моето съзнание е, че павето в настоящето има тези значения. Нали? То е някаква носталгия по миналото, а всъщност в самото минало то едва ли е било възприемано по този начин. Павето е заместило сигурно черния път, кълта на София. И тогава, може би е интересно, някой страдал ли е по калните улици на София, както днес страдаме по паветата.
Въпреки че това паве е жълто или не жълто, нали, физически идва от миналото, това е безспорен факт. Но извън това минало, което вече не съществува, което никога не съществува, може би, защото ние живеем всяка секунда само след миналото, интерпретативността, която носи всеки обект от това минало, реално минава само през нас. Ако ние се извадим от този син кръг и се сложим в центъра на жълтите павета там в 20-те години, сигурно съвсем друг смисъл, нали, би имал този обект за нас. И е интересно за мен, и това бих поставил като коментар, въобще съществува ли е някога миналото, което всички ние четем? Ясно, че всеки от нас чете различно минало, но толкова много от нашето общество сякаш зависи от това минало, извира от него, всъщност той извира от някакви негови четения. Има ли същностно минало, което носи някаква стойност? А Вики, твоята карта, нали, от една страна говори за това бъдеще, това е една смарт карта, цъкам я там по автоматите в транспорта. От друга страна, ти като че ли, така, може би като малък нюанс я сложи като един символ на градския транспорт, пешеходното движение, устойчивата мобилност, тая борба, която днеска може би има някакъв смисъл за всички нас тук. Къде повече, къде по-малко. Може би още 40 години напред това въобще няма да е въпрос и ние ще сме вложили толкова много енергия в нещо, което незадължително въобще има някакво място в бъдещето. Така че има ли наистина минало и бъдеще извън начина, по който ние ги четем днес? Това поставям като въпрос към четирима ви. Аз да се престраша и да започна с това, че всъщност миналото е сега. Някакси няма минало отвъд начина, по който сега работим с него, начина, по който сега си го измисляме, начина, по който сега го утилизираме за бъдещите си цели. И, за съжаление, сега го утилизираме в едни много по-консервативни визии за бъдещето, ако въобще някакво бъдеще ни се явява. И в този смисъл миналото става все по-тежко и все по-старо. Иначе жълтите павета също са забавни. Ако си спомням правилно, сме ги откраднали от Русе. Те не са били предвидени за София, ама София станала столицата, нямало как, нали, някакси тази гордост трябвало. Тоест, какви са жълтите павета? Не случайно се използват днес като обида на жълтопаветниците, защото са знак за европеизиране. Ама този знак за европеизиране, ние, ако се върнем към Възраждането, че той е изконно националистически. Цялата ни национална държава се е създала през мечтата за европейска България. София се е създала през мечтата за европейски град, благодарение на което или за съжаление на което се унищожени всички ориенталски разкази за града. Всички джамии, старите сукаци са били унищожени, всъщност за да стане София европейски град. И това е собствено националистическия проект на София. Започвайки от това, което ти спомена, че миналото и бъдещето по някакъв начин го изграждаме днес. Нали, да върна отново този разговор към настоящето. И Жоро, ти като говори, каза, нали, за карта мобилност, как ще бъде след 50 години, после върнахме назад 50 години. За мен е много любопитно, че всъщност ние имаме този комфорт тук да се срещнем на този разговор и да говорим съвсем спокойно за едни теми, които всъщност може да си зададем въпрос, имаме ли го наистина този комфорт. И е свързано с това, че настоящето по някакъв начин завихря този разговор за миналото и бъдещето, дори до ситуация на спешност. В момента знаем, че текат страшно много срещи на всякакви нива и се решават много важни въпроси. И за мен е любопитно точно тази спешност и това завихрене. Тук седим всъщност в един кръг и работата на Краси Терзиев, която също е един кръг, по много интересен начин отговаря точно на тази спешност. Защо? Защото докато цари тази спешност в този свят, в който ние живеем, всъщност работата на Красимир функционира на ниво парадокс.
по някакъв начин обърква нашите представи за минало, бъдеще, минало или бъдеще, настояще, къде се намираме. И това завихряне за мен е много любопитно, защото според мен точно тази работа и изкуството в градска среда позволява ние да си поставяме тези въпроси. Всъщност е като един такъв момент в окото на бурята, където ние може да седнем и да помислим. Аз мисля да надградя тук на... Що трябва пък да е толкова динамично всичко, да бъде някаква криза, да... Това са някакви наши си човешки такива усещания. Не е ли по-добре да помислим как да се спрем за секунда, да подишаме, да погледнем, ако щете, в небето, тук можем да си го позволим също, и просто да помислим как да водим едни диалози, защото няма да има бъдеще без диалози и миналото ще бъде една капсулка, в която всеки един от нас поставя някакви, като тези времевите капсули. Сещате ли се? Нали, закопаваш нещо, малко да помислиме какво ще правим с тия кризи, защото иначе това кризисното не е готино. Аз от година и години на нещо се занимавам с такава работа, която непрекъснато някакви кризи изкачат и не е добрия вариант да си пожарникар. Да не си пожелаваме повече пожарникари. Мен ми се ще само да докосна за разговор за миналото. Много често наричаме това разговор за историята. На мен ми е една идея по-интересна в момента, разговор за митовете. На мен ми липсва, че София няма собствени митове. И то такива митове, които ние да си прегръщаме и да обогатяваме. Сещам се с първия път, като бях в Лисабон, целият град говореше, ме питаше дали съм бил преди това там, аз казвах не и така, това е фантастичен град, тук ще ти се случат еди какви си неща. И то нищо и никакво повтаряне. До един момент, в който в някаква най-тъпото място на планетата ни дадоха просто по един чай за без пари и ние си казахме, това само в Лисабон може да се случи. То може да се случи и тук и в Благоевград, но понеже толкова много всеки наруваше за това, как това е изключително място, тук ще ви се случат фантастични неща, почваш да търсиш към какво да го съотнесеш. И ми липсва, че някак си ми се струваме бедни на митове. На мен много ми хареса, Данчо, предмета, който носиш, защото ти обърна внимание на един много важен аспект, а именно да имаме усещането кога можем да се смеем над нещата. И това ми вдъхновява въпроса към всички ви. Кои са нещата, над които сякаш не успяваме да се надсмеем въпреки всичко и кои са тези, които вас лично ви карат да се смеете и в ежедневието, в настоящето и ви се иска да останат като някакъв вид приятен полъх и за бъдещето? Аз за ден от сърце се смях, че летището ни вече се казва Васил Левски. Сега то е малко по-тъжно, отколкото е смешно, може би. Труден е разговорът, докато сме толкова заобиколени от това, което ти казваш, войни и битовизма до нас, на какво да се смеем. Смеем се, че не е топло, виж къде сме. Но с ръка на сърцето, това, на което аз така много искам да можем да се смеем, е архитектурата ни. И ако успеем някакси да прогледнем, че ни липсват, как се казва на български, дори signature building? Не знам, знакови. Понеже много ни липсват, такива според мен първата стъпка е да почнем да се смеем на какво ни се случва наоколо и после да искаме да го променим. Да понамразим малко нещо, за да си кажем после, толкова много не ми харесва, че ще взема, че ще направя нещо аз по това. И надявам се някога да започнем, за да можем да изградим и такива знакови сгради. Може ли аз да прекъсна джендър разделението в нашия разговор, за да кажа, че много се зарадвах, че съм, може би, един от последните хора кацнали на летище Враждебна, защото се прибрах точно деня преди президента да обяви смяната на името на летището, но тогава ми хрумна, че имаме всъщност много ясно бъдеще и то е всички неща да се казват Васил Левски и просто ще си правим среща на ъгъла на улица Васил Левски,
булевард Васил Левски, няма да има проблем. Нали? Някакси, това е едно от нещата, които ме разсмиват искрено. Но от друга страна си мисля, можем ли да се смеем на паветата, заради които не можем да гледаме към небето? Защото това е опасно. София има много, как да кажа, много митове има. Един от тези митове е, че това е града без покриви, защото ти няма шанс да ги видиш. Нали? Някакси толкова трябва да внимаваш в краката си, че как да погледнеш нагоре. Така е, че град без гледка. Що се отнася до знаковите сгради, удивително е, че на това място може да кажем, че няма знакови сгради, че те висят над нас. Обаче не може да им се разсмеем. Що не им се разсмиваме? Някакси нещо ни пречи. Искаме да се разсмиваме, ама на точно определени неща. Искаме да имаме митове, ама точно определени митове. Всъщност, ако си спомняте, 90-те години София произведе много мощен мит и той беше мита на нощния живот. Тогава идваха страшно много хора от чужбина, защото имало страхотен нощен живот в София. Междувременно и мита умря, ама и нощния живот умря, или ние остаряхме. Не знам кое от всичките неща се случи. Но така или иначе, митовете, всяко поколение произвежда неговите си митове и това е хубаво. На мен ми се струва по-важно това иронично разсмиване, което наистина изключително много ни липсва, и то иронично надсмиване и на самите нас. Можем ли да се смеем на себе си в града? Аз се смея постоянно. Може би, защото съм в много смешни фейсбук групи, които постоянно ме разсмиват с какво ли не. И другото, което е... Смятам, че всъщност постоянно се случват много смешни неща. Само за пример, за да върна пак към нашия разговор и към инсталацията на Красимир Терзиев. На Краси дори му пратих преди няколко месеца, минавах съвсем случайно. Имаше много деца, млади, възрастни, всякакви хора седнали навсякъде по буквите, което вече си е смешно. Нали? Особено на човек идва от съвременното изкуство, което всичко е много сериозно. Ми се стори едно много смешно ползване на скулптурата, защото хората всъщност не знам дали бяха прочели текста или каквото, дали имах някакво отношение към всичко това, но се чувстваха много удобно. Но най-смешното от всичко беше, че имаше едни момчета, които се постригваха. Едното момче беше седнало, другото го постригваше, а третото го снимаше за TikTok, очевидно. И цялата тази сценка беше всъщност така много увеселяваща. Да, имаме документация, ако не вярвате. Аз пък не искам да се смея на никой. Искам да се смея с някой. Да се смеем заедно, а не над митове и легенди, над лошия, над павето, над изкуството на някой, недъга, ако щеш. Не, просто да намерим начини да се смеем заедно. И София като град, който бързо се развива, от неговата история, пикове и така, нали, няма да влизам, той ни позволява да се смееме на хилядолетия и заедно с тези хилядолетия да се смееме. От извора, който е музей, от театъра, пред който се играят всякакви танци, до протестите пред парламента, който трябва да ни обединява. Искам да се смея с някой, не на някой. На мен много ми хареса този пример с Васил Левски в едно бъдеще, в което всичко се казва така. И ако това е някаква редукция до абсурд, излиза, че, и аз пак ще се върна към тези последни 3 седмици, излиза, че това име на инсталацията изглежда доста пророческо. Нали? Изглежда сякаш миналото съвсем скоро ще го видим да се случва. Аз като подготовка за този разговор разгледах много снимки от София. Исках даже да ги изпечатам. Снимките са много интересни, те винаги идват от миналото. Нали? Някакси това е същността на снимката, тя няма как да дойде от друго време. И между другото, из тия снимки битуват много митове. Бели автобуси, Световното 94-та, някакси така се трупат едни митове, които продължават да се разказват по различни начини, като че ли.
в това общество. Но също имаше и много снимки от войната, снимки не просто на бомбардировките над София, например на група войници, които изглеждат доста ужасяващо в Александровска болница. Чакат си реда, целите превързани, кръв навсякъде тече. И сега изглежда сякаш хората забравили ли са това минало, по друг начин ли го четат, че има тази готовност тези събития от преди колко 80 години да се претворят по някакъв начин тук. И за вас София отразява ли този zeitgeist или София продължава да се губи някъде из това настояще и дори не е това? Данчо, ти не го каза директно, но някак си повтори една доста често казвана теза за липсващия разказ, нали, който да обединява не само софиянци, може би България, някакъв мотив, нещо, което да замести стремлението на един народ след 2007 година и липсата на такова. И в едно такова общество, което се лута между различни четения на настоящето именно, действително бъдещето очакваме ли да предложи нещо различно от реитерации на това минало, едно от които е доста страшно минало, нали, което този град носи като белези. Какъв е пътя да не се стигне до тая случка с улица Васил Левски и булевар Васил Левски? И това, което Божо каза, може би за общността като такава, смеенето с някого, като че ли нашия разговор стига до там да си кажем, окей, не можем да си говорим едни с други, обаче какво? Нали? Какво е решението на този ребус? Не знам дали може директно да говорим за решение, но по някакъв начин се поставя въпроса за паметта и за институциите, така както формулираш. Всъщност това е нещо, което създава устойчивост, да речем, в едно общество. Дори някаква устойчивост на въображението. Въображение, което е било съграждано в миналото и въображение, което може да бъде съградено в бъдещето, нали, една такава перспективност. И тези институции, нямам тук предвид, нали, институции само в този лош смисъл на думата, както си представяме институции, които налагат нещо лошо, а по-скоро като тези институции, които идват от нас и от нашето желание ние да правиме неща заедно, да се обединяваме. Всъщност това е нещо, което извън закона, е нашата сила като граждани, да създаваме заедно. Това е всъщност една институция, едно въображение, едно гражданско въображение. Едни такива институции си представяме. Не тези институции, които ние наблюдаваме в момента, които са изключително тегави, затворени, твърди, неподвижни. И тези институции могат да се случват по всякакъв начин. Нали? Това за мен е нещо, което аз си представям. Тези институции си ги представям като нещо, което може всъщност да създаваме on the go. И за мен това би било едно бъдеще, в което ние бихме могли да съхраняваме, как да кажа, тези баланси, които ни успяваме да постигнем в нашето общество. Тук пак ще продължа от това, което така заволет даде. Наистина трябва да създаваме институции. Те са всеки един от нас институция сам по себе си. За мен градското земеделие е много добър пример. Ние в България, нали, говори се, че живеем в демокрация, аз лично не съм много сигурен. Градско земеделие. Преди 7-8 години станах част от инициатива за развитие на градско земеделие в София. Година и половина търсихме подходящ терен, създаде се едно много сериозно ядро, намерихме терен, този терен трябваше от незаконен паркинг да се превърне в една малка градинка в какво това, Манастирски ливади, няма значение. Някои от тия новите безумни квартали, в които е така застроено, че, нали, тротуара някакъв лукс. Ние за една година, работейки в тази градина, построихме, чистихме, какво ли направихме, създавахме правила. Всеки си има някаква отговорност. Има права, има и задължения. И последните години много често ползвам градското земеделие като пример за изграждане на демократични общества.
Аз още един пример искам да дам на правила в градска среда, които работят. Ако всичко в държавата работеше като синя зона, щяхме да сме супер. На мен ми се иска да реагирам, вече се чудя на колко неща, защото може би няма да можем да се смеем заедно, но да говорим заедно, значи понякога и да се скараме. Няколко неща. Първо, айде да спрем да търсим разказа на София, а да започнем да търсим разказите на София и да търпим това, че разказите са различни. Това е демокрацията. Това, че един разказва София по един начин, друг по друг, трети по трети. И това е София. Множеството от тези разкази за София. А не да се опитваме да произведем някакъв такъв цялостен наратив за града, който всички да плеснем с ръце, да се прегърнем и да кажем това е София. Не, слава Богу, София е много неща, би могла да бъде много неща и ако има нещо, което е хубаво, то това и е хубавото. Второто нещо, което ми се струва много важно да си даваме сметка. Много е лесно да се прави демокрация за 10 души, които се харесват и искат едно и също нещо, а именно да имат чери доматки на края на сезона. Проблема е, когато един иска чери домати, друг има дете, което иска да се люлее на люлки, трети има куче, което иска да пусне да търчи във всички посоки, четвърти има кола. Как да направим демокрация, в която всички искаме нещо различно и се научаваме някакси да минимизираме исканията си, за да може да има малко люлка, малко паркинг, малко куче, малко домати. Някакси това е част от проблема на нашата демокрация и то не е, в смисъл, граждани, вие казахте с мъка, че ние всички сме се научили, а не са ни научили да бъдем граждани. То е така. Гражданското общество не е проблема. Проблем са много повече елитите, отколкото гражданите, а най-големият проблем е, че много често елитите се държат така, като че ли не са елити, което съвсем пък променя и усложнява нещата, но както и да е, с тази сложност трябва да се научим да живеем, разбира се. И последното, което някакси в цялото това мислене за правилата ми се искаше да кажа. Съвсем наскоро правихме някаква дискусия с граждани и какъв е най-големия проблем на София? Това се питаше. Ще ви изненадам ли, ако кажа, че социологическите проучвания и горките граждани, които ние бяхме събрали, всички напълно единодушно, т.е. над 60% от хората казват, презастрояването е проблема. Презастрояването ли е проблема? И един районен кмет каза, извиняйте, аз не знам какво наричате презастрояване. Защо не знаеш? В смисъл, 60% от гражданите знаят, пък кмета не знае. И той каза, всъщност всичките тези строежи, които се случват в София, те се случват по правило. Те са предвидени от Яна може да ме поправи, от ПУП-ове и каквито там всякакви планове градски има. Всъщност няма презастрояване. Всичките тези строежи следват правилата, зададени от града, от градската управа. И дали не са ни проблем правилата, дали не трябва да променим правилата, така че те да отговарят на нашето разбиране за това как се живее в града и може би тогава ще ги спазваме. Обаче ако има някакви правила, които не работят, да продължаваме ли да ги спазваме? Да продължаваме ли да се сърдим на хората, които включително корупционно се опитват да ги заобиколят, за да свършат някаква работа, защото правилата им пречат? И спазването на правилата е хубаво нещо, ако правилата не пречат. Какво трябва според вас и трябва ли изобщо нещо да се променя, за да можем да не си казваме, че сме най-нещастната нация в Европа, да не си казваме, че имаме безброй проблеми, да не виждаме само проблемите, а да виждаме и някакъв лъч надежда. Къде е този лъч надежда според вас в нашето настояще?
Ма ние вече не сме най-нещастната нация. В смисъл, социологическите проучвания показват, че не сме и това ни взеха. Толкова сме смотани, че даже първо място по смотаност не можем да вземем. Много се радвам, между другото, че сме на място на запетайките, защото иначе някакси не е ясно от каква позиция говорим. Взимам микрофона само за да кажа, всъщност струва ми се, че първо трябва да спрем да говорим за промяната в единствено число. Града непрекъснато се променя, непрекъснато ще се променя. Това не е криза, това е норма. Чудесно е, че градското е процес. Чудесно е, че днес, дори от позицията на запетайките си говорим, защото това е което може да направим. Някакси разговора, това, че седим тук в този студ, на всичкото отгоре под този купол, дори не искам да подхващам тази тема, всъщност значи, че на нас ни пука за града. В момента, в който ни пука, има шанс да става все по-добър и по-добър. И от друга страна, за да си противореча, каква промяна ни трябва, повечето лица тук са ми познати. Трябват ни непознати. Трябваше сега тук наоколо да има хора, които виждам за първи път и които ми казват: стига си говорила глупости, на всичкото отгоре дълго, всъщност имам сериозен проблем, хляба поскъпна, няма как да стигна от там, където живея, до там, където работя за по-малко от час и половина. Ето това ни трябва. Всъщност не просто да си говорим, а тези разговори да бъдат включващи и да бъдат отворени към най-различни хора. Как става това, не знам. Може би Божо, като представител и на местната власт, който и така или иначе говореше доста за правилата. Добре, какво в тези правила според теб трябва да се промени, за да започнат хората да ги спазват, и трябва ли те да се променят, както вече стана въпрос, или по-скоро ние да се дисциплинираме и в крайна сметка от какво зависи настоящето? Само от правилата ли? Те правилата са някакво човешко такова творение. За мен въпросът е хората. Каквито и правила да сложиш, хората ги спазват или не ги спазват. Само че правилата, Божо, не са ли сами по себе си маркер на обществото каквото е, повече отколкото да го моделират? Ти правилата са конструкт, който ние променяме спрямо това, което разбираме за себе си един за друг. Тия въпроси, които постави Мила, едва ли сме първите, които си ги поставяме, как над 10 човека да битуват заедно с интересите си. Не звучи като въпрос, който трябва да бъде отговарян отново и отново. Звучи като нещо, което трябва да има отдавна отговор. Защо се получава така, че губим този отговор и трябва да го пренаписваме? Правилата са някакво желание, какво искаме да се случва, как искаме да се случва, как искаме да си регулираме живота, бъдещето. Хората. Ние загубихме комуникация помежду си. Това, което казваш, някакви балони сме се затворили, нали, моят балон, какво беше? Моят балон е по-добър от твоя балон, малко такова се получава. Хората, да се научим да комуникираме. За да може хората да комуникират, трябва да има едни публични места, които да събират тези различни хора. Трябва да има места, където тези различия се срещат. Едно време това е било площада, дали площада в момента не трябва ли да има някой да ги слуша, а не... Места ще дойдат. Или поне един друг. Ще дойдат ли? Да, това те да се слушат един друг е нещо, което се научаваме трудно и мъчително. И сега, позволете ми, вие дадохте като пример пак градинката пред Народния театър. Тази градинка пред Народния театър е много любопитно пространство и нашето отношение към нея е много любопитно, защото там е работата на Краси, в началото на градинката, и много се радвам, че е имало момчета, които се подстригват на тази работа, защото това е всекидневна употреба и ако изкуството в градския
градска среда произвежда неочаквани всекидневни употреби, това според мен го прави успешно. Но там младите пият бира, там има едни шахматисти, които винаги са били там, някакси те са може би по-стари от самата градинка. Там е хорото пред Народния театър, там има протести, там е най-европейската сграда, която има в още няколко европейски града. Нали? Това е място, което може да събере много и различни групи. Обаче ние непрекъснато водим битка за това, чия е градинката. И едната група иска да изгони другата група и някакси другата група да не е там. А всъщност трябва да си признаем, че всички в нашите различия имаме право на град. И това ми се струва изключително важно. Поддържането на тия места като способни да се практикуват по най-различни начини. И затова казвам, не са само хората, институциите трябва да произвеждат такива практики, места, където различията да се срещат. И това е отговорност на институциите. То не може да се прехвърли на гражданите, на общностите, на активистите. На всичкото отгоре има необходимата инфраструктура за това. Читалищата, например, прекрасно могат да вършат тази работа. Нищо, че са се превърнали в платени клубове. Вярно, че ефтино платени клубове за хора. Могат много други работи. Само, че трябва някакво искане към тия читалища. Няколко пъти вече под различна форма споменаваме, че колкото и да е, обществото ни е разделено и понеже ние тук в това пространство не искаме да се разделяме на те, които сме пред микрофоните и тези, които сте дошли да уважите събитието, ми се иска да дадем думата на всеки един от вас, който има въпроси към нашите участници или към нас с Жоро, свързани с това, което обсъждаме, с настоящето, такова каквото е, с миналото, което е определило това настояще и с бъдещето, което всички ние си представяме. Да, някой да започне тази щафета. Супер! Благодаря ти. Явор се казвам, архитект съм и май много силно говоря, малко по-далече микрофона. Провокирано от разговора с вас, ние си говорихме тук в нашия ъгъл и няколко неща излизат като обобщение, поне в моето съзнание. Да, може и да обобщаваш. Едното е, че институциите, в крайна сметка, това е отражение на нашата действителност и на нашето настояще, на нашите хора. Това, което и Божо захапа и вие също, за образованието и липсата на образование, за устарелите ценности, може би, които образованието последните 50 години има претенция, че се трансформира, но всъщност лично мнение, не съм много сигурен колко му се получава и за това нещо, разликата в мотивацията на едни хора е примерно платения вод и някакви такива неща, които всички знаем, но на практика някак си, вие и ние си говорим за ценности, а едни други хора казват, дай да изкарам 5 лева. И тогава сграда отзаде абсолютно губи стойност. Много хубаво място за дебат, абсолютно, въпреки че е супер студено, поздравления за това, че осмисляте пространствата в града. Благодаря за микрофона. Аз съм Цвета. Не знам, ние тук водихме паралелен дебат, провокирани от всички вас, които си говорихте, но понеже Божо си юрист, извинявай, че така втори път ти споменавам името, по повод правилата, много е важно кой ги пише и защо ги пише. И това всъщност може би е големия проблем за това как всъщност цялата тази система да функционира с нас, около нас и с, как се казва, както каза Мила, всички да са някакси уважени представители. Много интересно е като дебат, но мисля, че можем да продължим така да си говорим до безкрай. Аз предавам микрофона. Аз без да съм участвал в този алтернативния дебат, това, за което някакси се ми липсва, той Божо го спомена веднъж в изречение, беше контрола. Мога да пишеме каквито и да е правила, те правилата и сега съществуват. Ама какво правиме с момента, че няма кой реално да съблюдава изпълнението им адекватно? Аз благодаря на всички, които са тук и през цялото време една дума ми се появяваше в главата и това е думата съпричастност. Значи, дори на това ниво ние сме съпричастни. Аз не мога да си представя, че човек, който е тук в момента и седи там около печката, топляйки се, или въобще стои тук в това място 2 часа, не е съпричастен. И
Като че ли напоследък, особено в настоящето, имаме нужда от по-кратки, по-общи, по-обикновени думи. Например, на какво вие сте съпричастни? Например, Йордан, къде ти се чувстваш чут? Не, простите въпроси. Ние няма как да разрешим въпроса за правилата. Той е прекалено обемен, но може да си отговорим на тези прости въпроси и да тръгнем от нещо, което е много конкретно, обаче касае нашия живот. Аз съм инженер Симеон Николов и съм от по-старото поколение и помня развитието на София, когато тук беше един прекрасен площад Света Неделя с старите фенери, нещо прекрасно. Отзад, дето беше банката, беха развалините на една стара черква, която беше разрушена при бомбардировките, беше нещо. И ЦУМ беше най-посещаваното място в София. Това беше центъра на самата София. Сега по много въпроси мога да говоря, но въпросът много ме заинтригува с правилата и с неспазването им и с презастрояването. Аз целият живот съм живял тук, строил съм и съм от градските райони, от Лозен съм. И проблема с презастрояването е огромен и го неглижират всички управляващи, защото корупцията е огромна. Никой не спазва правилата. За какви правила говорим, когато, примерно, в Лозен строят едно огромно селище от затворен тип, никой не питат, грозно колкото си иска, никой не питат. Какви са тия правила? Играят парите. Другото, което е, в Лозен има цели квартали, които са без ПУП, в полето за един човек се приема ПУП за един месец. В другите квартали може 4-5 месеца. Просто няма никакъв контрол и властта е в много малки ръце. Много малко хора разполагат с цялата власт и няма обществения контрол. В Лозен от 5 години се бориме да има обществен съвет, защото нито кметовете някой ги контролират, тия, които са селците, нито районите. Районните кметове нямат общински съвет. Взимат еднолични решения. Как може такова нещо? Аз съм свидетел, когато беше при старото време, имаше кметски съветници. Преди 9 септември е имало кметски съветници във всички села. Сега всичко е безконтролно. И кмета казва, че не било проблем през застрояването. Той прибира парите и се разрешава навсякъде да се строят огромни къщи, грозни, колкото си искат. Аз съм топлотехник. Това, което правят архитектите с тия стъклени чудовища, това е чудовищно. Ние говорим за енергийна ефективност и сме най-енергонеефективните. Като строиме нещо, което, примерно, инвеститорът казал, че може да се строи, архитекта чертае цялото в стъкло, което е толкова енергонеефективно, че другото, което е, не се прави баланс на водата. Не се прави баланс на захранването. Строи се безразборно и започват проблемите. Постоянно сме без вода, без ток, постоянно спира тока и тепърва ще стават все по-големи проблеми. С това огромно строителство, което се... Такова без да се прави баланс. Не може без баланси. Но трябва все повече дискусии и гражданското общество трябва да контролира да всяко едно ниво. Без контрол нищо не става. На мен ми се иска някакси този разговор от правила да го мислиме повече в посока потенциал, защото наистина имаме някакви очаквания нещо да се случва по някакъв начин, а то се случва по друг начин, може би не толкова лош начин. Според мен тези различни начини трябва да ги следваме, защото наистина обществото никъде не е написано, че трябва да е хармонично, точно обратно то е от самото начало дисхармонично. И затова говорих и по едно време за баланс, защото тези баланси са крехки, които ние успяваме да намерим един с друг. И мислейки за, примерно, къде се чувствам чута, предполагам всички ние имаме професионална реализация, която ни прави, надявам се, до някъде щастливи и поне аз работя с много артисти, които имат невероятни идеи и за градско пространство. Забелязахме, че няма достатъчно образователни програми, които
да насърчават изкуството в градско пространство. Затова ние създадохме подобни изследователски платформи. И по този начин всъщност мисля, че много от нас действат, виждат какво има нужда, правят го. И това не сме само ние, това навсякъде по този начин. Мен ме интересува точно това микродействие, микрогрижа, което се случва на много различни нива, включително и по кварталите. Било то като градски градини, било то като инициатива на съседи и така нататък. Значи навсякъде се случват дори много интересни неща. И последно, говорейки за потенциали, само ще споделя нещо, което изследвахме преди, може би, година с една артистка Андрея Поп-Йорданова. Ами ние отидохме в парка Въртопол, който за повече от това ще бъде нещо изоставено, дива местност, нищо не се случва. Но всъщност тя с една етноботаничка се разходиха и откриха невероятни билки, невероятни растения, невероятно биоразнообразие. И всъщност смеем да твърдим, че Въртопол, където всички твърдим, че нищо няма, всъщност има нещо невероятно. Това е дивата градина на София и на всеки препоръчвам да отидете там. И това е пример как изкуството успява да даде един друг поглед върху нещата и да откриеме неща, потенциал на места, където не сме и очаквали. Абсолютно това за пространствата, това, че трябва да говорим, да търсиме диалога, но не мисля, че трябва институциите да са водещи в това нещо, а да бъдат всеки един от нас. Институциите, те са огледало, както казахме. Ние сме институциите. На мен ми е лесно да го кажа, но на вас не е толкова. Но да, въпросът е да се овластиме, да си повярваме. И малко по малко, това е Вики, което казва, с малки общности, с малко и те стават все по-големи. Поне аз това наблюдавам последните години. Отново към как да ни се случват нещата по-малко, за да може после много. Това да си говорихме по-рано. Да почнем да се смеем, пък като се смеем, еди какво спа да надгради. Едно нещо води към следващо. На мен микро инициативността ми е при сърце. И ето сега това нещо тук, то не е микро, то е под микро, какво е нано. Нали? Но такива нано инициативки може би имат смисъл, особено ако някой от нас се прибере след малко и си каже, какво не ми харесва, еди какво не ми харесва, да направя нещо по него. Та с време ще изпонастане. Моят отговор би бил микроинициативност. Ние тук всички се оказахме микро и нано. И да, в някакъв смисъл това като че ли е надеждата. Обаче позволете ми провокативно някакси да отговоря и на реакциите за правилата и за контрола. В университета започнаха да слагат камери за видеонаблюдение и нашите студенти организираха протест за това, че камерите не са достатъчно на брой и трябва да има повече. И аз казах, извиняйте, вашите колеги в западните университети протестират, за да им махнат камерите. Вие тук протестирате за камери. Същото правим като родители, когато протестираме, че няма видеокамери вътре в детската градина, в тоалетната, в стаята, класната стая, където учат децата ни. Някакси тази обсесия на гражданина с контрола ми се струва, че няма да доведе до много добри неща. И ще завърша с нещо, което преди да започнем тук да си говорим, аз казах, Краси, ти няма ли да кажеш нещо? Все пак всичките тия разговори са провокирани от работата ти. Той каза, ще снимам. Така че сега ще го цитирам, защото не може пък неговия глас да не се чуе. И ще го цитирам в един негов Фейсбук коментар, в който той казва, аз направих тая работа като предупреждение, тя май ще се окаже, че е пророчество. И докато ние сме вторачени в контрола, се страхувам, че може и Краси да се окаже прав. Ама дай Боже, липсващите запетайки да провалят пророчеството и всъщност да го приемем като предупреждение и някакси да си измислим бъдеще, а не да си случим миналото. Аз ще се хвана, Мила, тук за това, което казваш, всъщност за това, което всички казвате. Той е купол, който е над нас, говори ли за настоящето, дали отразява гласовете на всички в София и техните визии за това какво трябва да има тук, на този кръстопът, който седи от Сердика насам? Ще върна към това, че тук, и това отново правото върху града е нещо много важно, че тук, освен, че се намираме
сред няколко пласта история. Всъщност са се случвали, мисля, че 3 издания на Sofia Art Projects, което означава, тук е имало много идеи от артисти, какво всъщност е това пространство. Включително тук се случило и представянето на визията. Един ключов проект, който е точно за визията за този град до 2050. И освен това, тук има една малка галерия Октопод, която откри наскоро и така нататък. И просто прехвърлям малко в тази посока разговора, защото за мен това е едно пространство, което бива постоянно четено и интерпретирано през изкуството, но естествено през всичките инфлуенсъри, които се снимат, през всичките деца, които танцуват пред всякакви витрини и така нататък, всъщност през хората. И исках да насоча от моя страна вниманието точно към тези всички хора, които по много различен начин виждат това пространство. Според мен такова място като тук е единствено и само до контекст. Аз бях върл противник на събарянето на паметника пред НДК, защото нека си се твърдеше, ама той не е, цитирам, той не е кул. Какво значи това? Кул ще стане. Ако кацне Мик Джагър отгоре с хеликоптер и запее, ще стане кул. То кул се прави. Много от тези неща, които споменаваме, всъщност се правят от така наречените градски активисти. И може би тук е време и малко да обърнем внимание на тях. Градските активисти, да, те са по някакъв път опасни. Те могат да бъдат вредни, могат да бъдат хейтери, ако щеш. Ама те са тези лидери на настроения и на обществено мнение, които са изключително важни, за да живеем в някакъв здрав социум. Защото града какво е? Той е социум, нали? Както си го направим ние. И много е важно, но ние може би в нашето общество сме стигнали до нивото, вече има граждански активисти, но да има граждански организации и да имаме комуникация помежду си. За мен това е нещото, което се случва и може от настоящето да мине към бъдещето, а и да си го вземем от миналото. Много ми се иска да минем от активистите към активистските организации. И мисля, че се случва. Аз се сещам за Тери Пратчет, но и за една напълно истинска история, случила се в САЩ, когато в едно градче обсъждат какво трябва да се направи заедно. И те тогава са такива индивидуалисти всичките и решават, че всеки сам ще прави всичко. Няма да правят пожарникарска бригада, защото какво ще работи тази пожарникарска бригада, докато няма пожари? Ами всеки сам, като възникне пожари, общността ще се събере и ще угаси пожара и така са всички възможни неща, докато не стигнали до канализацията. И сега вече канализацията е проблем. Това не може всеки сам да си го направи. И накрая тия горкички хора си стиснали ръцете и казали, все пак ще направим една градска управа, защото имаме нужда от канализация. Има нужда да искаме не само от гражданите, не само от себе си, а да започнем да си говорим за това какво искаме всъщност от политическите партии. Защото в интерес наистина да не е ясно защо гласуваме за някакъв кмет, ако той да ни предлага някаква визия за бъдещето. И айде да се научим да гласуваме не за миналото, а за това какво бъдеще предлага съответната политическа сила. Видях, че има реплика тук от публиката. Мерси. Мила, благодаря ви. Обаче останалите 70% от хората, които не гласуват и не са част от нашата представителна извадка, наречена избори за тази сграда или за микроменеджмента за нивото на града, също оформят този социум, за който говорите. И за да не е като много общ пример, ще дам пример от сутринта, сега си говорих с екипа за микроменеджмента и за това да направим паметник на чистачката. Да, ама сутринта чистачката е отказала да се включи, защото как и даваш думата, ако тя не иска? Аз пак се изкушавам да реагирам. Не знам дали другите хора са апатични, не знам защо вкарваме това обяснение за тях. Може би нямат време, може би нямат ресурс, може би нямат знания. Мисля, вие знаете ли защо те не участват? Аз лично не знам.
много ми е интересно. Някакси винаги бих отишла, бих питала. Но Владия отново преди началото, докато си говорихме някакви работи, защото тя пък ни свика 1 час по-рано, не знам по каква точно причина. Няма как да ще си отмъстя, не умряхме от студ, но Владия разказа за един много успешен проект. Заправих името на съвременната артистка и не мога и да го повторя, така че ти ще го кажеш после на микрофон, която всъщност намира начин да ангажира гражданите на един не от най-активните граждански квартали, Манастирски ливади, доколкото Манастирски ливади Запад, да, доколкото си спомням, ходейки от врата на врата. Ние много хубаво и така романтично си представяме неговорещите хора и как отиваме и им даваме микрофон или просто им комуникираме с тях. Въпросът обаче не е толкова прост, защото както ти каза в едни предварителни разговори, и аз много искам това нещо да се появи и тук на синия кръг, ние свикнахме да живеем в общности, но престанахме да бъдем общество. Какво означава общество? Как можем да се върнем към състоянието на общество, в което и неговорещите говорят? Това е много сериозен проблем и той не опира до даване на микрофона. Не знам дали това изобщо би било отговор, но със сигурност България функционира в тази дисфункционалност от доста време. И аз тук съм благодарна на страшно много журналисти, защото аз гледам телевизия и гледам какво ли не и намирам страшно много човешки истории се споделят през цялото време от всякакви краищи на тази страна и всъщност разбирам, че навсякъде се случват доста интересни неща. Хората наистина са предприемчиви по техен си начин, обединяват хора по техен си начин, за нас абсолютно неочакван. И за мен това е любопитно, защото всъщност ми се струва, че там, където в момента, на където светът е тръгнал, ние всъщност може доста неща да споделим като знание и като опит. Не случайно сега с Тръмп в Щатите, това е нещо, което ние наблюдаваме от доста време в България, подобни образи в нашата политика. На много места се оплакват от оттегляне от вота и намалени числа на гласуващи. Това е нещо, което ние знаеме тук от доста време. Преди да се върнем към участниците, тук имаше още един въпрос или коментар. Здравейте! Аз се казвам Александър Градинаров и ми стана така, хванах повода за градски активизъм да попитаме и да обсъдим, може би, защо се появява по начина, по който се появява в София. Градски активизъм като протести или като инициативи по-скоро се появява заради дефицити. Дефицити на стратегии, дефицити на посоката. Нашата страна, може би и нашия град, нямат обща посока. Всеки квартал си е сам за себе си, своя собствен микроклимат, своите собствени проблеми и всичко е фокусирано там. Общо аз не го виждам. И давам 2 примера. Единият пример се казва квартал Студентски град. Студентски град, за който не знае, в най-големия си процент, около 80% е държавна собственост. Той не е общински, не е частен, той е държавна собственост. Тоест начина, по който един квартал, в който израства бъдещето на нацията, това нали са студентите, то е тотал щета. И това е държавна политика. Държавна политика е там да се друсаме, там да има много активен вечерен и дневен полов живот и всичко около едни хубави стари общежития да бъде в тотална разруха. Това е държавна политика, защото е държавна собственост. Малко по-нагоре имаме един друг квартал, той се казва Малинова долина, където имаме малко по-различни проблеми, които са от следното естество. Преди известно време се направи опит за промяна в Закона за устройство на територията, който се изразяваше в следното. Една сграда, за да получи разрешение за строеж, трябва или не трябва до нея да има изградена инфраструктура. Това беше въпросът на промяната в ЗУТ. И Народното събрание казва, забраняваме да се дава разрешение за строеж там, където няма улици. Нали така? Обаче после се появи Конституционния съд. Нали там е Конституционния съд? Да. И той каза, не, това го отменяме.
Тоест ние даваме пълната свобода на частния бизнес да строи в калта, което води до другия проблем. Аз къде влезнах в тази роля, но както и да е, с малки действия. Малкото прави голямото. Тук да хванем, да правим стратегия, да седнем сега. Колко човека сме? Интелигентни хора сме, 50 човека. Няма. И какво? Малки действия. Малки действия, постоянство и това е. Няма да оправим нещата с тия гръмки, там, демагогски подходи. Никой не съм го харесвал. И не го разбирам. Малко по малко това, което всички се обединяваме. Наноинициативите, да. Малкото прави голямото. Може би леко обобщаващо да ви зададем и два въпроса, които са много свързани, може би ще отговорите заедно и на двата. Единият е какво от настоящето искате да си вземете в бъдещето. Правим препратка и към следващите подобни разговори, които ще се проведат. И другия е пък какво от миналото според вас по-добре да не беше стигало до настоящето, в което живеем, и какво пък от него не е стигнало, но ви се иска да беше. Всичко от настоящето бих си взела и всичко от миналото съм готова да си взема. И не искам да има откази, защото всичките тези откази от настоящето и от миналото са откази от бъдеще всъщност. Но аз с това и започнах. Ако искам нещо за бъдещето, то е да открием някакви потенциали, които до този момент не сме успели да реализираме и да си помечтаем пък дали не може да ги реализираме. И ако трябва да кажа някакъв такъв потенциал, то това е потенциала на отворения град, който може да включва максимално много хора. И това не се е случило в миналото и това няма да се случи в бъдещето, но ако е хоризонт, който ориентира действията ни, има шанс поне малко по-радостно да живеем в града си. Аз подкрепям това, което каза Мила. Няма смисъл да триеме някакви неща и да не трябва да си ги носим и да се учим от тях. Добри, лоши. Те са ни изградили това, което сме в момента и за мен е важно настоящето и бъдещето да са по-диалогични и да можем да се изслушваме и да се смеем заедно. Иначе всичко друго и наното няма да може да направим, ако не успеем това. Аз искам да не застива миналото. Това, с което започнахме и най-в началото. Аз сега се опитвам да говоря на синовете си, че тя историята е нещо, което може да се тълкува. И много ми се ще да успеем да се научим да се съмняваме, както в бъдещето, така и в миналото си. Аз не мога да кажа последната дума. За мен това са заблуждаващи въпроси. Може би това е подходящо за финал, защото в крайна сметка ние си казахме в началото, това е един от 3 разговора. Те настоящето тече, нали, както ти каза, няма точка за финал. Така че не искаме да ви поканим и на следващите 2, които са едно тематично продължение, вдъхновено от творбата, насред която битуваме в този миг и място. И искаме да ви благодарим, че останахте тук, че поговорихме, че бяхме заедно в тази климатична обстановка. Следващите 2 разговора ще бъдат на площадката на Мавзолея в топло време. На площадката на Мавзолея се намира работата на Краси Терзиев, която и сега може да бъде видяна, а тази визуална среда тук е дело на Филип Бояджиев. Бъдете там!